С червената точка ли? Кое да натисне? С червената точка. Айди, Поли. Айди. Има други щения, айди. А Поли казва, да ти взема очилата сега. Точно. О, като кепше. Айди, ще се качваме. Айди. Тя може да наведе глава да я галиш. Галиш по главата, ще прави така. О, Поли. О, Поли. Много ли си? Дали заради часовата разлика, или защото почивен ден, днес Ела, Поли. кметицата на мрамор... Ще дойдеш ли при мен? Или не щеш? Айди, ела. Не щеш да дойдеш? Добре. Свобода и защо въобще се върши такова нещо, като жител на Сава Мармор, отговор на този въпрос сега очакваме от Мария Айди, Цветкова. къде ще ходим сега? Къде? Мария, има ли Там ще някакво ходим? решение на този проблем? Къде ще ходим? Айде да отидем На столичната Не, тя са такова, тя са гали. Трябва да ще търпя, да. Айди, Поли. О, Поли. Притрябвам тя. Такова вкъщи няма да си Притрябвам тя. Още един диск може. Виж, диско си, да. Но не и аз един папага. Кончика ли прави така, Поли? О, браво. Браво на Поли. Браво на Поли. Хубаво ли? Хубаво ли? Само очилцата няма да се пипат. Нема си разберем за очилцата. Гостуването ни днес тук в Кралица само потвърди, Обаче че много ние хубаво сме казва. професионалисти. Когато искаш. Когато Да те галя ли? Айди, Поли. О, Поли. Обаче е кметът на Павликей. Ще го пръщи главата Хубаво си. ли? Тя няма чувам някой цял ден да я гали. нещо такова. Хубаво ли така? 2 месеца до Айди. Поли, момента обаче си е Айди. вреда на О, остров, с него Поли. се срещна Йока Дракула. Поли, Къде е Ники? Къде ела е при Ники? мене. Поли, Къде? ще дойдеш ли при мене? Поли, ела, ела. Ела тук, Поли. Хайди, хайди при Ники. Хайди. Поли. Хайди бе, Поли. Хайди, ела. Изобщо. Поли, хареса да позира. сега е интересно там. Нов човек сега. Свали очилата и за секунда. Той като дойде и Поли, Пенчо, ела. и Пенчо като Поли. дойде един колега от борста. Много А, така. Поли, а. Добре, защо махате? Ела. Явно И не иска. Айди, Поли. не искаме. Отпуските на кмета Защо махал, бе, Поли? когато се приема Поли. бюджет на общината. Нищо не сте. Иска, просто иска. Пада си по мъже. Ще го побудем. Явно да. Момиченце ли? Свързва Флорида и Дойдеш ли, Поли? Момиченце си, двамата са Айди да може да е такова. Айди, Да видиш пантоф. Дали ще се застане? Така че много ме ще има. Тя ще застане, само да не, той да не се оплаши. Тя вече може после да го... Той се оплаши нещо. Вече така наобратно да е. печат излезе и 6-томно пълно издание на Поли. на кметата на Обруджа с финансово съдействие на община Генерал Тошев. С премиера на спектакъла с приемницата и градицата на годишния театър в Кадет постави началото на Поли. държавата при повод 130 годишнина. Искаш ли прибавим нещо за това? Айди, Поли. Не гледай към нея. Гледай напред, напред гледай, Миш. Качиш на него? В Филиповата кръга, възстановена преди 5 години и официално първите 3 месеца след пристигането си в селото. И пак там Кухня на неговата Да, беше кухня. Тя заобикара ляво дясно. през 100 години след постоянно хората от селото продължават да пазят спомена за него. Чакай, спокойно. Приказки има спокойно. Обърни се и гледай към мен. Към мен гледай. Спокойно. Снимай тако. Не мога, ще се гръм. Кревети ще. Ох, чакай, ще се справя. Отиди ми вътко ми отиди. Съпругата животинка. Каства си на гнездото. Да. И какво така няма да си седиш на Аз тя така седи и сега има един лош навик, аз съм свибичка. Почва тя след малко, ама много хора я гледат. И почва свибичката да ми дърпа косата. Добре, аз не гледам, падам долу. Поли, ела тук, ела. Поли. Айди, ела. Айди, Поли. Айди, ела. Качвай се. Айди. Чакай. Ера!
Пойдем. Как се търка? Да.